Аз се казвам Антоанета Цонева и съм председател на управителния съвет на Институт за развитие на публичната среда. Аз и моите колеги днес ще ви представим анализ на начина, по който на парламентарните избори беше използвана за първи път от 25 години насам нова избирателна система, пропорционална с преференции. Ще ви представим данни в сравнителен аспект спрямо евроизборите, защото нямаме друга база към момента за сравнение. Имате отпечатани нашите графики и освен това сме предоставили в писмен вид и нашите предложения за промени в изборният кодекс. Предлагам да започваме, на време сме. Благодаря за интерес от всички вас. Така, основна данна по отношение на използването на преференция, разбира се, е процента на подкрепени преференции сред действителните гласове. Броя на действителните гласове, го виждате, той е 3 281 319. Броя действителни гласове в страната също са посочени. Ние изчисляваме относителния дял на използваните преференции именно от броя на действителните гласове в страната, тъй като за нас това е съвкупността спрямо която трябва да се изчисли тази пропорция, тъй като, както знаете, извън страната няма възможност да се гласува с преференция. Относителният дял на използваните преференции, на действителните гласове с преференции е 35,16%. Това е повече от всеки трети, е употребил преференция. Сравнителни данни за съотношението между действителни гласове без и с преференции на изборите за Европейски парламент и изборите за Народно събрание. Това е интересен тренд, който се струва да бъде отчетен. На евроизборите 26% от действителните гласове са били с преференция. Сега виждате, че на тези избори това са 35,16% или 9% е ръста на избирателите, които са употребили преференция на парламентарни избори, което означава, че интереса, информираността за тази възможност е нараснала. Тук е мястото да отбележим, че в самата информационна кампания, която в основата си е задължение, разбира се, на Централната избирателна комисия и на самите политически партии, не беше направено необходимото да бъде обяснено какво е следствието от използването на преференция. Информационната кампания на ЦИК се изчерпваше по отношение на начина на гласуване с един видеоклип, който обясняваше начинът на гласуване, т.е. какво отбелязваш в ляво и в дясно, но не и до какво води използването на преференции, какво е самото правило, как първият, ако не получи преференции, получава служебно преференции от господаватели, които не са използвали преференции и така нататък. Освен това, знаете, че самите имаше политически партии, които в рамките на кампанията техните щабове, всъщност разтревожени от начина, по който се развива кампанията на определени кандидати, едва ли не отправиха апел този тип кампания да спре. Като че ли най-ясно информационна кампания водиха кандидати в социалните медии и в този смисъл, въпреки своеобразният бойкот, който статуквото за пореден път, сравнено ли с евроизборите, оказа спрямо тази възможност, виждаме, че делът на хората, които използват преференции, е нараснал. На следващата графика виждате на процент на използвани преференции от избирателите по партии. Представен е този процент от 8-те партии, които са представени в парламента. Отново Реформаторският блок използва най-много преференции, следва България без цензура, БСП Лява България, ГЕРБ, АБВ,
Патриотичен фронт, Атака и ДПС, отново съм с най-нисък дял избиратели, които са използвали преференция, но трябва да се отбележи, че това все пак са близо 21%. Виждате на тази графика какво е било гласуването като относителен дял по партии на евроизборите. Разбира се, тук трябва да се направи уточнението, че една от формациите беше в друг състав, в ВМРО в момента е в Патриотичен фронт, а пък към този момент на евроизборите резултат, който виждате тук, са били в България без цензура. Но така или иначе отново тук реформаторския блок пак води, но интересно е сравнението, което сме направили в тази таблица. Вие можете да видите по какъв начин нараства интереса или използването на преференция в рамките на самата партия и каква е тук тенденцията. Най-много е нараснал дела на избирателите, които са употребили преференция при БСП Лява България. Там расте 14%. В ГЕРБ 12%, в България на цензура 10%, ДПС също има ръст. Спрямо 11,97% употребена преференция по време на евроизборите, сега виждаме, че има 21,9%, което е повече от 9%, което означава, че всеки пети от избирателите на движението е употребил преференция. Следва Атака. Атака има по-малък ръст от 2,37%, но също нагоре. И след което са АБВ, Патриотичен фронт и Реформаторски блок, които имат по-малък дял от избиратели. Като при АБВ и Патриотичния фронт това е по-малко от процент, докато при Реформаторския блок е почти 6% надолу от използвалите преференция. Разбира се, анализирали сме така наречения феномен 15-15 или 13-13, както искате, може да го наричате. Какъв е делът на така наречените двойни преференции, т.е. избирателя гласува и отбелязва номера на партията в ляво и същият номер в дясно в кръпчето за преференция. Този дял на такъв вид, на този начин на гласуване е 12,3% от общия брой на потребилите преференции. За сравнение, този феномен, дали сме и в сравнителен аспект, как е било спрямо евроизборите, феноменът е бил 11%, сега е 12,3%. Знаете до какво доведе съмнението в някои политически централи, че добрият резултат на кандидати, чието номера съвпадат с номера на партията, всъщност не са реален вод за тях и някои от тях, това ще го видим по-нататък, бяха посъветвани да напуснат местата, на които се бяха класирали, ерго не влязоха и в самият парламент. В тази връзка само ще ви насочим вниманието към едно от нашите предложения по отношение на преференцията. Освен че предлагаме преференцията да стане задължителна, т.е. тя в момента има факултативен характер, избирателят може, ако реши да използва възможността да посочи предпочитан кандидат, ние предлагаме това да добие задължителен характер, там където не е употребена преференция, гласа се отчита като недействителен. Тези, които поддържат подредбата на листата, могат да посочат това дефинитивно, като гласуват за първият в нея. Така автоматично ще отпадне и изкуствено въведеното правило само за парламентарни избори. Водачите на листи да получават служебни преференции от негласувалите. Също така ние смятаме, че кандидатите не трябва да се появяват в две листи едновременно, тъй като използването на преференция именно е оказване на предпочитание. Ако в един избирателен район такъв кандидат с преференции се придвижил напред и класирал, а избере друг избирателен район, така всъщност няма да може да се отчете волята на избирателя. Това многократно беше подчертавано като нелогична и неприемлива
конструкция в изборния кодекс, но така е от началото на прехода. Това е едно от най-устойчивите правила в нашата избирателна система. Кандидатите не могат да се кандидатират от две листи и политическите централи не са готови да отстъпят от тази уредба, така наречените привилегировани кандидати, които определено не са в равнопоставено отношение спрямо останалите такива. И в тази връзка, за да няма объркани избиратели, както предпочитат да говорят с тях политическите апарати, е добре да бъде премахната номерацията на листите. Тоест, в ляво няма номера. Има само имена на партии, подредени по жребий, а номерата остават. Единствената номерация е в дясно, където са кръгчетата с преференции. Така на листата на бюлетината ще има само номерация само от едната страна и никой няма да може да твърди, че определен кандидат, това, че е предпочетен, е функция на неговото на номера в листата. Сега това ще наложи необходимостта партиите да ясно да указват начина, по който се наричат формациите, с които се явяват. И ако бъде отчетено, че това е проблем за определени групи от избирателите поради неграмотност, би могло да се използва и друг способ, чрез определени блога срещу имената на партията, да се разпознава партията, но да бъде премахната сакралната номерация, нещо, което ще бъде революция. Ако се случи, тъй като това всъщност, както имаме интегрална бюлетина, е една от основните атрибути, чрез които се пропагандира и популяризира партията в рамките на своята кампания. Много по-малко се говори за името на формацията, за нейния състав, отколкото за номера, под който партията се явява. По този начин ви представих едно от основните ни предложения, което се състои от няколко части. Задължителна преференция има в Полша, има и в Естония, така че това не е някаква иновация. Според нас тази нагласа, която избирателите показаха, е добро ниво, стартово, спрямо което може системата да се модифицира в този вид. Продължаваме нататък с така наречените двойни преференции. Тук виждате друга графика, която ви представя както използването на преференция в първото стълбче, така и процента на така наречените двойни преференции. Освен това, може и следващата графика, ето вече тук виждате класиране на по партии според използването на такава двойна преференция. На първо място Атака с 17,39, почти наравно ГЕРБ, България без цензура на 15% и малко, Реформаторски блок 10,46, АБВ, ДПС, Лява България този път, за разлика от предишния, има много по-нисък дял от този феномен и Патриотичния фронт, които са те партии на последно място по отношение на използването на така наречените, така нареченият феномен 15-15. Сега тук трябва да се каже, че за разлика от евроизборите, разбира се, там имаше една бюлетина, която беше унифицирана за територията на цялата страна и за чужбина. Сега всички бюлетини в 31 избирателни района изглеждат по различен начин, тъй като броя на кръгчетата в дясно зависи от броя на мандатите, които в съответния район излъчва. Т.е. ако в един малък район, където не може да има по-малко от 4 мандата, в дясно трябва да има поне, трябва да има 8 кръгчета. Един район, където се излъчват 16 мандата, един от софийските райони, в дясно има 32 кръгчета.
Тоест възможността избирателя да бъде, да се подведе на определени места е по-голяма, на други места изобщо я няма, тъй като номер на съответната партия просто го няма в дясната страна, тъй като няма достатъчен брой квадратчета. Извинете, кръгчета, това е грешка на езика. Сега какви са резултатите? Те първо да видим тези, които са съставили депутати. За кого проработи преференцията сме кръстили този слайд, той е пред вас. Тук са имената и избирателните райони на тези депутати, които са в списъка вече на тези, които влизат в парламента. Това са общо 20 души. ГЕРБ 10, Лява България, БСП Лява България 5, Реформаторски блок 2, ДПС 2, БДЦ. Един депутат, който вече обяви себе си и за независим, т.е. 20 народни представители влизат с преференция, която 88,33% от общия брой на депутатите в Народно събрание. Смятаме, че това е пробив в използването и ефекта, който всъщност отчитаме на този вид избирателна система и възможност за използване на преференции. Сега следващия слайд. Колко кандидати, също представя направено графика, от всички 6062, които са се явили на тези избори, са направили повече 7 или над 7%, без значение дали тяхната политическа партия влиза, дали те имат възможност да влязат в парламента, с оглед на това колко мандата излъчва на тази партия в съответния район. Това са общо 1017 кандидати от 6062. Като 553-ма са били водачи на листи и те също реализират над 7%. Това е резултат без служебните преференции. Тоест това е техният личен резултат. Хората са гласували за тях. Отвъд това те получават и тази служебна преференция на тези, които не са гласували. Обикновено техният процент стига някакви десетки. 20, 30 и нагоре, но това са 553 водачи, които имат своите 7 и над 7% личен резултат. И вече спрямо тези 8 партии, които са влезли в парламента, има 445 кандидати, които са получили над 7%, но виждате, че от тях, с оглед на разпределението вече на регионално и национално ниво, близат 20 народни представители. Разбира се, имаше и такива, които под давление на собственици политически сили или убеждение, ние не знаем, се отказаха да влязат в парламента. Това са кандидати, които са в тази категория на феномена 15-15, от ГЕРБ 4 души, виждате техните имена. От ДПС е един, от България без цензура е един и от Атака има един такъв оттеглен кандидат. Като цяло това са общо 7 души, които няма да се закълнат, защото са преценили, че техният резултат може да е функция на някакъв вид объркване. Тук е място обаче да отбележим, че все пак това не може да бъде еднозначно установено и със сигурност има избиратели, които са гласували съзнателно. По този начин техния вод е пренебрегнат от самите кандидати, които подценяват способността на избирателите да направят подобна преценка. А и някакси не много почтено партията да приемат това гласуване без като глас, без държане. Тоест достатъчно подготвени са избирателите да гласуват за партията Хикс и техният глас се отчита в общия резултат, но партиите са готови да
кажат на своите избиратели, че те не са достатъчно подготвени да употребят преференции, затова кандидатът, който се забори на такава, няма да влезе в парламента. Това граничи с... няма да давам определение, но действително е доста странно. Не знам дали ако партиите биват попитали дали биха се отказали от тия гласове, да не им се отчитат в общия резултат, ще подходят именно по този начин, когато трябва да преценяват дали техните избиратели са достатъчно подготвени и образовани, за да гласуват по един или по друг начин. Сега по отношение на атаката към преференцията, която се почна буквално на другия ден, или в край на другия ден, съвсем скоро след отчитането на резултатите от изборите. Политическа партия ГЕРБ каза, че именно на преференциите се дължи високия дял на недействителни бюлетини, хипотеза, която не е доказана. Действително на тези избори има... може ли да слайдвате? 6,29% недействителни бюлетини. Факт, абсолютно число е над 218 000, общо, не цитирам точно. Тук сме ви представили в сравнителен аспект с евроизборите, включително и по избирателни райони, в които има недействителни бюлетини, които са над средното. Това е важна информация, защото когато поведението на избирателите в определени райони има значително отклонение, това особено на евроизборите беше много валидно, подлежи на специален анализ. Трябва да кажем, че тъй като недействителността в протоколите се отчита агрегирано, там нямаме числа, които са отделни видове недействителност, за да бъде обявена една бюлетина за недействителност, според Българския избирателен кодекс има редица хипотези. Сред тези 218 000 бюлетини една четвърт, около 55 000 са бюлетини, които са в категорията гласувано е за партия, ясно се отчита за коя от партиите, на бюлетината е обявена за недействителна, тъй като или е използван знак различен от Х или В, или е използван химикал, който не е запише със син цвят. Тоест имаме около 55 000 бюлетини, отчетени по този начин в Българската изборна администрация. Трябва да приемем, че имаме над 55 000 души, които не знаят с какъв знак се гласува или използват химикал, който не е със син цвят. Значи в рамките на тази съвкупност от 218 една четвърт са такива. Другата част, вече отвъд тези 55 000, се отчитат в категорията празни бюлетини и бюлетини, за които е гласувано за повече от една листа. Т.е. избирателя е посочвал в ляво повече от една партия. Разбира се, това са и бюлетини, които са унищожени. Значи избирателя може гневно да се черпва абсолютно всички номера в ляво. Може да е пуснал празна бюлетина или това е една от хипотезите, която според мен се без да бъде доказана, се извежда на предна линия, че предизвиква недействителност, избирателят да е посочил само преференция, без да е посочил номерът на партията в ляво. Значи, ако има такива случаи, сигурно такива има, те са само част от тази съвкупност от 218 000 недействителни бюлетини. Факт е, че това е много висок дял, над 6%. Средно се приема с нормално в Европа тази категория да се движи между 3,3 и 3,5%. При нас това е почти двойно. Такъв резултат на недействителност, даже малко по-висок, с една десета, мисля, имахме на президентските избори първи тур. Тогава имаше недействителни бюлетини в около 6,3%.
без, разбира се, да се използва преференция, такъв резултат беше постигнат. Така че е много пресилено да се твърди в момента, че преференцията е виновна за получаването на толкова много действителни бюлетини. Това, което ние предложихме като членове на гражданския борд за честни и свободни избори, което беше отхвърлено още на момента, в който го направихме от Централната избирателна комисия, е да се направи изследване на като случайна извадка от секции, в които има силни девиации, в които няма, да бъдат преброени само недействителните бюлетини и много и да се изброят по-видове, така че да може да се оцени действително какво е съотношението на различни видове недействителност в този общ брой от 218 000. Сега тук има една сериозна пречка, тъй като според изборния кодекс изборните книжа и помещенията, където те се съхраняват, се отварят само при ограничен кръг хипотези. Изследването не е сред тях, но ако като общество искаме да знаем какво е станало, дали има празни бюлетини, дали има протестен вот чрез унищожаване на бюлетини, дали има такова объркване и гласуване само за преференции и всичко останало, няма как да бъде установено, ако не се изследва. А в противен случай просто ще се предлагат най-различни версии, които по никакъв начин няма да могат да бъдат потвърдени. Това днес на Обществения съвет към ЦИК, един от другите, друг консултативен орган, предложение на изборния кодекс, също ще бъде поставен като въпрос и ще се търси подход как да бъде направено това изследване, за да бъдат установени причините за тази недействителност. Аз смятам, моите колеги, че Централната избирателна комисия трябва да е изключително заинтересована да подкрепи такова изследване, защото това пряко корелира, съгласим с някаква хипотеза, че избирателите се объркват, с ефекта от информационната кампания. Значи, ако ние приемем, че тези бюлетини са недействителни, защото нашите избиратели са неинформирани или има много висок процент на грамотност сред тях, това означава, че има сериозен проблем с институционалния подход към разясняването на изборните правила и това не може да бъде оставено по този начин. Значи, трябва да бъдат избрани нови канали, трябва да бъдат избрани нови подходи, трябва да се действат по начин различен в момента, ако институциите се съгласяват, че това е функция на недобра информираност или на неграмотност от страна на избирателите. Избирателното право е равно, всеки има право да гласува, така че ще бъдат обяснявани изборните правила така, че тези, които се явяват пред урните, да могат да ги познават, разбират и да упражняват своето право на глас. И вървим към финал, само да ви кажа за нашите следващи предложения, които се повтарят с предишни наши предложения по отношение на изборния кодекс. Не сме отстъпили от тях. Регионални преброителни центрове, идват местни избори. Там, ако изборният кодекс се отваря, както разбирам, че за това има доста сериозен консенсус, в традицията на българските парламенти е всеки нов парламент да пише веднага да сложи в дневния си ред изборния кодекс. Очевидно и този парламент също ще си постави тази задача. Знаете, че включително и на консултациите, които в момента ГЕРБ организира, 18-та точка, около която текат преговорите, са задължително гласуване и смяната на Хеви Майер с Донт. Т.е. има си отделен на таксиоската таблица, има отделено място и за изборните правила. Така че очевидно изборният кодекс ще се променя. И ако това стане, регионалните преброителни центрове са тези, които ще решат две основни задачи. На първо място, наличието на центрове, в които се броят хиляди бюлетини от много секционни комисии, без да се извършва броене в самите секционни комисии. Прекъсва връзката между брокерите на
които отчитат своите резултати на ниво секция. И след като толкова много, от много секции бюлетини се смесват на едно място, не може да бъде проследено коя секционна комисия какъв резултат дава за съответната политическа партия. Това е много сериозно прекъсване на нишката между търговците на гласове и контролирания вод и резултата. Това може да бъде направено, тази технология се прилага на други места. Срещу нея няма никакви рационални аргументи. Единствените, които аз съм чувала, когато е обсъждана възможността да има регионални центрове, тези от вас, които някога си спомнят, че имаше такова пилотно гласуване 2011 година в Бобошево на местни избори, бяха преброени бюлетините в такъв регионален център и беше отчетено, че това среща, че това е добра възможност, след което изобщо в новия избирателен кодекс отпадна възможността на стъпки да се въвеждат такива регионални преброителни центрове и да се отчита резултата по този начин. Изобщо беше елиминирана тази възможност. Никога не е имало някакви рационални аргументи срещу тази форма. Единствено, че което аз не го отчитам сред рационалните, има партии, които много шумно твърдяха в обсъжданията, че избирателната урна, след като бъде затворена, пломбирана и всичко, може да бъде нападната, покушена и изобщо по някакъв начин откраднати бюлетините или подменени между секционната комисия и регионалния преброителен център. Това е единственият аргумент, който някога е бил изтъкван, т.е. ще се случи нещо по пътя, което да подмени, едва ли не вота между, и резултата между секцията и регионалния център. Значи на първо място регионалните центрове решават този въпрос, като затрудняват последяването на контролиран и купен вод, а действително това е ключово важно. Цялата система за купуване на гласове и контролиране на вода е организирана на ниво секционна комисия. Там са застъпниците, там са наблюдателите, там са тези, които отчитат резултата, там са усилията по някакъв начин избирателите да бъдат принудени да генерират определен вод. Освен това, това ще намали броя на изборната администрация. Изобщо няма да има нужда да имаш от 5 до 9 души във всяка една секция, след като там няма да се брои. А пък големите усилия по логистика, по подготовка, по всичко могат да се хвърлят в регионалните центрове, които сигурно могат да представляват нещо като тази зала, която сме тук, да има камери, да броят включително и хора, избрани на случайен принцип, а не хора, които в регионалния център да са формирани на някакъв квотен принцип. Между другото, Франция е такава страна, посочват се хора, които са от опашката и те преброяват бюлетините. Тоест, това ще реши още един проблем. Правилното отчитане на вота ще намали броя на грешките, които се вписват в протоколите, ще увеличи сериозността и ангажираността на броящите гласовете към преференцията. Защо го казвам? На тези избори имаше редица сигнали, включително от наши наблюдатели, във Варна и в Кърджали имаме такъв случай в две секции, в които секционната избирателна комисия не е дала възможност на наблюдателите да видят върху бюлетините какви преференции има, и също преференции не са отчетени. Имаше сигнали в Централната избирателна комисия, че има указания от секционни комисии да не се използват кръгчетата в дясно. Изобщо множество други сигнали от кандидати, че не са отчетени преференции. Регионалният център ще реши този проблем. Първо, внасянето на много по-висок стандарт при отчитането на изборния резултат, както за партията, така и за отделния кандидат. Когато бюлетината се вижда от толкова много хора, колкото сме ние тук, когато се следи от камери, когато може да се гледа и отвън на екрани какво се случва вътре, много трудно някаква бюлетина може да бъде изхвърлена в кюпа като недействителна, много трудно някаква преференция няма да бъде зачетена, защото броящите просто не са заинтересовани да го направят, както е в общия случай, когато това става. И така нататък, както и резултата, който накрая ще се впише в протокола.
Два основни проблема ще бъдат решени и трябва наистина този път да има много силен медиен обществен натиск. След като изборния кодекс ще се коригира, да бъде въведен този начин на броене на бюлетините. Ние и наши колеги от неправителствения сектор години сме застъпници за тази идея, но уви, по-скоро срещу нея има страхотен отпор, отколкото тя не намира подкрепа сред партиите. И другите предложения. Продължаваме да настояваме за професионална ЦИК, която да не се формира на политическо квотен принцип от 9 до 11 души, с изключително висок статут на хората, които влизат в комисията. Да бъде премахната фигурата представител на политическа партия. Това е най-неясната фигура в изборния процес. Освен застъпници, както знаем, има и представители на партии. По отношение на наблюдателите е добре да се въведат някакви минимални изисквания и към тяхната дейност, да има повече информация за тези организации, да имат собствен сайт, да публикуват програма за обучение, да имат собствени обучителни ресурси и някакви заключения в края на изборите, които са наблюдавали. На тези избори, макар че този бум с наблюдатели беше пресечен, на тези избори имаше около 25 000 наблюдатели от 36 организации. Не са пред мен точните данни, но ако стане въпрос за това, ще ви ги дадем конкретно, защото сме ги анализирали. И разбира се, не на последно място, но с изключително значение, многомандатен избирателен район в чужбина. Изключително назрява момента това да се случи, за да могат да бъдат избегнати тези девиации и напрежения, които в момента има и които виждате с избора на депутати от определени политически сили в избирателни райони в страната. Ако има избирателен район от чужбина, целият вод от чужбина ще бъде отчетен в този избирателен район и ако там се предвидят 4 или 6 мандата, каквото се прецени за възможно, между тези мандати ще бъде разпределена посредством подкрепата, която една или друга партия има към този район. Изразяваме това мнение, което сме поддържали преди и смятаме, че и българите, които живеят в чужбина, също са на тези позиции. Това ще даде и възможност да използват преференция, нещо, което сега те не могат да правят, трябва да гласуват само за партия и техните гласове участват само в разпределението на национално ниво, т.е. колко мандата може да направи една партия на регионално ниво, по обясними причини не могат да бъдат използвани тия гласове, както са гласовете в страната. Това беше накратко нашето представяне за преференцията и различните нейни проявления на тези избори. Покрай това ви представихме и нашето разбиране за начин, по който е протекал изборния процес и информационната кампания. Ако имате въпроси, ще отговорим. Георги Зел, телевизия. Чета в момента препоръките, които вие сама казвате в момента и много интересно ми става как искате премахване на възможността един кандидат да бъде в две листи, а в същото време един от вашите съратници, един от вашите колеги, с който цяло година затваряхте центъра на София, беше в две листи. Става въпрос за Иво Божков. Това би било валидно за всеки. Ние сме били на тази позиция винаги и това не е препоръка, която се появява в този момент, така че не виждам защо трябва да свързваме нашата препоръка с политическото поведение на един или друг човек. Смятам, че вашия въпрос е несъстоятелен. Това ми е отговорът.